Когато кучето ти цепни устната. И той тръгна след нас. Спокойно. Не мога, на адреналин съм. Записвам го. Не беше ли? Забачка! Включих зарядната от лампата. Защото аз съм умна, а тя не. Тя не. Тя плати 50 долара, бе. Маги и Надя, стой кога. Трябваше да тръгнат в 12:30 от Пловдив. Сега Маги отива да хвърля бокука. Ай, 2 часа. Дай ме, дай ме. Дай ме, дай. And that bitch over there is running like an idiot. Look at her. Oh my god, look at her! Маги спука балончик. Ма нельзя ли как его надуть? Мамочка, ты будешь не та гудинка маленькая. Аз не си да тука с компаса да ме чакам. Банка! Да! Бръхната! Я, имаме! Много се положението. Много зле. Много зле. Века зад камерата на Бога.
Той трябва да си под грозния ъгъл. Сега, чакай. Ама ти няма да ни идеш. Пак аз изглеждам на ъгъл. Влез в образ и yeah. се приготви. И раз, два, три, дубъл. Едно. Страх, страх! Маги се чуди как да превземе балет. Аз съм най-доброто брата, когато закъсняваш час. Бяха от тук. Ваш съпосна човек след което.
все още не мога да осъзная факта, че за половин година аз съм на календар, имам статия, две страници и имам плакат. Супер плакат при това! Е, приятели, това беше моята година. Благодаря на всеки един, който беше част от нея и благодаря на всеки, който създаваше тези спомени с мен. Ще се видим до година! Ба! Кво?